Здравейте, започва Брюксел в превод. Предаването, което е вашият европейски ориентир. Цените на основните земеделски култури, пшеница, царевица, слънчоглед, силно затрудняват анализите на и прогнозите на фермерите, дори на експертите. Пазарите са нестабилни и деформирани следствие на войната в Украина. Зърнопроизводителите трудно издържат на срива в изкупните цени, на загубата на традиционни за страната ни пазари. Най-стабилният земеделски сектор у нас, зърнопроизводството, как ще премине през този тежък период? Или това не е период, а оформяща се по-трайна тенденция? За това ще говорим с Васил Симов, главен изпълнителен директор на Софийската стокова борса. Здравейте, господин Симов. Добре дошъл. Здравейте. Чуват се едни много тревожни сигнали, че най-стабилният сектор у нас, зърнопроизводството, има опасност да се срине, да го кажа така, или по-скоро някои от по-малките дори да фалират. Има ли такава опасност? Ние имаме традиции в сектора зърнопроизводство. Аз не вярвам така лесно да се срути цял един сектор, още повече един силно печеливш сектор за държавата. Има известни трудности обаче. Трудностите произлизат главно от факта, че цените през последната година силно се сринаха. Силно какво означава? Сринаха. Колко? Ами в повече от 30-40% на година. Да. Особено при нас цените в България тръгнаха рязко надолу, не защото има прекалено голямо предлагане на зърно в страната. Това е също един от факторите. Но по-скоро цените на международните пазари тръгнаха надолу и така стремглаво върват цяла година надолу. Аз даже не знам къде ще се спрат. Геополитически са основните причини за намаляването на цените на всички зърнени култури и от това страдат не само българските зърнопроизводители. Аз смея да твърдя, че зърнопроизводителите на планетата Земя по принцип страдат, тъй като друго е да получиш за тон зърно цена от 300-400 долара на тон, друго е да получиш около 200 долара на тон, дори под 200 добре, долара на тон. Добре, да, ама толкова ли големи са количествата произведени пшеница, имам предвид Украина и Русията, влияят въобще на борсовите цени в цял свят едва ли? Да, Русия ще има отново голяма реколта. Очаква се новата реколта от пшеница да е някъде над 93-4 милиона тона. Обикновено са произвеждали около 70-80 милиона тона. Преди две години имаха реколта около 100 милиона тона. Това е огромно количество пшеница, което излиза на пазара. Украина леко се съвзема. За тази година прогнозите са около 23 милиона тона пшеница да прибере Украина. Миналата година бяха около 20. Така че количествата пшеница в Черноморския басейн наистина ще бъдат големи. Румъния е голям производител на пшеница, Турция също. Ние очакваме добра реколта около 6 милиона тона, така като слушам експертите от Министерството на земеделието. Големи количества пшеница ще се изнасят през Черно море и това наистина ще доведе до едно понижено така равнище на цените. Но друг проблем има, който ние като че ли в България много не го отчитаме. Това са най-големите производители на пшеница в света. Това са Китай и Индия. Като количества, техните са над 130, 120, 130 милиона тона за Китай и за Индия, с което те не че успяват да си хранят своето население, но внасят вече по-малко. По-малко се внася и от Штатите, по-малко от Австралия, по-малко даже може би изобщо не се внася от Европа. Така че голямото предлагане на зърно в световен мащаб надвишава търсенето на зърно, на пшеница, говоря основно в световен мащаб. Последните числа, които гледах преди да влеза при вас, около 790 милиона тона ще се произведат пшеница през 2024 година. 790 милиона тона, само преди 2-3 години беше около 770-775 милиона тона. Значи повишава се производство на пшеница в световен мащаб. Защо, след като казвате търсенето, то... Търсенето също е повишено на пшеница, но с по-малки темпове. Да. Така че преходните остатъци от една реколта до следващата реколта се увеличават. Обикновено бяхме свикнали на преходни остатъци от една реколта до друга реколта около 150-160 милиона тона. Сега преходните остатъци се очаква да бъдат над 220 милиона тона от предходната реколта за следващата.
Казах така по-обобщаващи цифри, за да разберем, че проблема не е само при нас в България и в Черноморския басейн. И не е само Украина и Русия, като големите производители в Европа, конкурират българското зърно, но че в световен мащаб най-вече добрата реколта в Китай и Индия намалява вноса. Само за последния месец, ако не се лъжа, е отказана договорирана доставка на близо 1 милион тона за Китай. Просто техните количества за сега са достатъчни, те си внасят периодично, но Китай произвежда 133-134 милиона тона миналата година пшеница. Така че вноса за Китай е по-малък в сравнение с минали години. А има ли от страна на фермерите недалновидна търговско поведение, щом като казвате вие, количествата пшеница произведена се увеличава, ето тази година се очакват по-големи количества. Или приблизително равни на минала година. Приблизително. Още е равно, нека да се прибере реколтата през юли основно за пшеницата и тогава ще имаме малко по-точни данни. Но тук проблема за българските производители на зърно идва от факта, че цените, на които ще могат да реализират своята продукция, са доста ниски за тях. Аз съм склонен да вярвам на много зърнопроизводители, които споделят, че са склонни да продават почти на себестойност, без печалба. А това е труда им за цяла една година. Ниските цени идват не от ситуацията в България, а от ситуацията на международните пазари. Убеден съм, че и фермерите в Щатите, и фермерите в Русия също са недоволни от ниските продажни цени. Но пазара е... сега продажните цени? Специално ние така на борса да следим два региона, които са много показателни. Единият е региона на Атлантическото крайбрежие, където са големите производители Съединените щати, Франция, там се намесва и Канада, и Бразилия отчасти. Цената за последните котировки са някъде около 220 долара на тон борсовите цени на хлебната пшеница, а само преди година бяха над 293 долара на тон. Едно понижение с повече от 20% в рамките на една година. От началото на април миналата година до началото на април сега 21-22% е паднала цената в така нареченото от нас на жаргон Атлантическо крайбрежие на страните производителки на пшеница. При нас в Черноморския басейн картината е почти подобна. Нашите цени са някъде около 198-200-205 долара на тон. Доста по-низки обаче. По-низки в сравнение с Атлантическото крайбрежие, някъде с около 8-10%. Като и стартовата цена миналата година беше около 270-280 долара на тон. Така че пак около 20% са по-низки април миналата година, т.е. сега в сравнение с април миналата година. А на Софийска стокова борса сега как това са цените, които и аз го казвам като наши цени. Те са цени в България. Всъщност и други години като че ли е имало такива ниски цени, обаче като че ли себестойността, по-високата себестойност сега бие, нали? Това е основната болка на българския земеделски производител, защото много от суровините за отглеждане на пшеницата, слагам торове, слагам гориво, самите семена, труда на земеделските производители, за да произведат тези количества пшеница в България, също поскъпна. Знаете, цената на тока се качва, също има елемент електричество. Цената на труда, работните заплати, минималната работна заплата, средната работна заплата, всичко това са фактори, които влияят за повишаване на себестойността на продукцията. И ако едно време се произвеждаше пшеница в рамките на около 80-100 долара на тон себестойност, сега тя вече е около 200 долара на тон себестойност, а може би и по-висока на някои места. Това рязко спада печалбата, макар че цените ги е имало тия цени и преди години. Да, специално ако се върнем много години назад, имаше такива цени около 200 долара на тон. Хубавите години бяха, когато пшеницата поскъпна на международните пазари и оттам и в България някъде в рамките на около 350 долара на тон. Стигаше се до 400 долара на тон. А сега с цени около 200 долара на тон, дори бих казал и под 200 долара на тон за определени сделки, трудно може земеделски производител да се издържа, тъй като не може да покрие разходите за себестойност. Да, ясно е, че цените се обявяват чрез долари, нали, долари, в долари се търгува и се правят анализите. Какъв е курса на долара в момента? Има ли това някакво значение? Оказва влияние.
Особено когато са сключени сделки за внос, за износ, респективно за по-дълъг срок на действие на договора, едно скачане или падане на долара влияе негативно или позитивно, зависи за производител и за потребител. Твърде динамично ли се движат тия относително цени в момента, как седат нещата? Относително стабилен е долара в момента. Да. Той е някъде на нива около 8-10% под еврото. Когато обаче повечето ти разходи са свързани с еврото, както сме ние в Европа, както сме ние в България, една флуктуация на долара спрямо еврото оказва влияние. По-важното е, когато има така търговски сделки, които се сключват в рамките на 6, 8, 9 месеца напред, и тогава една рязка промяна в стойността на долара влияе и върху цялата сделка. Когато се работи за минимална печалба в рамките на няколко долара на тон, когато тази печалба ти я изяде курсовата разлика, самата сделка отива на загуба. А каква част от договорите се сключват месеци? Ами не, ние на борсата отчитаме сделките такива, каквито са. Аз говоря за реалните търговски практики, които правят българските търговци най-вече, които изнасят. Те не изнасят от днеска за утре. Да. Когато договорят една сделка, до нейното изпълнение минават няколко месеца. Така че през този период цената е фиксирана и една промяна на курса на долара може няма да се... Няма анекси. Да, няма как, защото цената е фиксирана. Да. При една флуктуация на долара печели или едната, или другата страна. А и двете страни се стараят да не загубят. Да. Така че това са трудни сделки. И когато има по-голям марш, по-голяма печалба в рамките на 20, 30, 50 долара на тон, тогава е лесно. Тези 3, 4 или 5 долара от курсовата разлика могат да се поемат. Но когато се играе с ниски маржове, защото цените продължават да падат надолу, близки са до себестойността, тогава всяка една флуктуация на долара, както я наричаме ние, промяна на курса на долара, се оказва фатален. До каква степен е вярно това, което се твърди в публичното пространство, че видите ли, не трябва да се оплакват зърнопроизводителите от вноса украинския, тъй като това е борсова цена, цената на пшеницата. И наистина, когато се гледа графичния анализ на движението на цените на пшеницата, се вижда, че винаги Украина и Русия са под кривата, да речем, на коя страна, те кои страни влизат в тази графика, Франция? Специално в нашата графика на Софийска стокова борса сме дали Черноморското крайбрежие с най-големите играчи Украина, Русия и България. Ага. На графиката се вижда, че украинската пшеница в момента, последните котировки са около 195-197 долара на тон, докато българските са малко над 205-210 долара на тон. Така че украинската пшеница, а и руската, бих казал, при всички положения е по-ефтина, защото те нямат тази себестойност, която имаме ние в България. При тях, особено за Русия, и горивата са много по-ефтини, и торовете са много по-ефтини от тези, които ползва българския земеделски производител. И това е естествено, защото Русия е държава богата на природни ресурси, които ние в България нямаме. Ние нямаме нефт. И държавни регулации. Там може, вероятно, държавата да определи цена съобразно пазарите, за да измести, както се говори, така е, българското производство от много традиционни за България пазари. Така да, ли? И не само българското. Да. Например, последните търгове на Египет, на Алжир, ако не се лъжа, държавите от Северна Африка, които правят търгове за внос на пшеница, се печелят основно от руски компании, които бият останалите държави с по-ниска цена. А при тях цената е по-ниска, това, което започнах да казвам, защото суровината е по-ниска, себестойността на продукцията. Там слагам самите семена, самата обработка на почвата, самите енергоносители, най-вече горивата, торовете. Всичко това в Русия е по-евтино, отколкото ние държавите в Европейския съюз, и при това положение тяхната продукция излиза с по-ниска себестойност и печелят така наречените търгове на държавите от Северна Африка, от Близкия изток. Нищо чудно те да изнасят и много по-изгодно и за Китай. Да. И Китай продължава да внася пшеница, нищо, че е най-големият производител на пшеница в света. Там населението е огромно. Така че всеки в търговията си гледа свой интерес. Когато или ако вече даже се говори, войната в Украина свърши, има ли шанс цените на украинската хлебна пшеница да се увеличат?
Не, те нещата не се дължат на войната. Защото сега се извиняйте, че прекъсвам, говори, че те едва ли не мило и драго дават да се освободят от реколтата на каквато и да е цена. До някъде е така, защото Украина има реколта предостатъчна за изхранване на украинския народ и огромни количества за износ. Така че частните фирми в Украина, които си гледат своя личен интерес, се стараят да изнесат своята продукция максимално бързо, конкурирайки се помежду си, самите украински фирми, с което те на по-ниска цена предлагат своята продукция, и то не само от пшеница и от слънчоглед, за да могат да получат съответно финансиране за по-нататъчното си съществуване. Говоря за фирмите в Украина. Така че от тук идва този, да го нарека, дъмпинг, както е една популярна дума в търговията. Да, да. Просто те виждат каква е цената в Европа, около 220 долара на тон. Виждат какви са цените на техните конкуренти от Европейския съюз, България, около 210-220 долара на тон. И веднага започват да предлагат пшеницата на доста по-изгодни цени, които за тях са печалба, но за нас са непоносимо ниски и ние не можем да се конкурираме с тях. Но проблема не е от войната. Проблема е от факта, че и Русия, и Украина не са членове на Европейския съюз и много от регулациите, които ни налага Европейския съюз, ние сме съвестен член на Европейския съюз и ги спазваме, то в Украина и в Русия не се спазват. И затова се наблюдава не само за тези две държави, но аз бих казал и Турция, и Сърбия. В много от своята земеделска продукция изкарват по-добри цени, отколкото ние в България, тъй като сме длъжни да се съобразяваме с всичките тези нормативи. Сега да разчакаме още украинския внос и производство. Когато Украина влезе в Европейския съюз, дали ще има необходимост някакси пазарната ориентация на българските ферми да бъде променена? Защото така или иначе този огромен внос потенциално може да влезе в България, да ни измества от други страни, нали, като пазари и т.н. Тоест, добавена стойност ли трябва да се прави, да се търси? Какъв ще бъде изхода в бъдещето да погледнем за българските фермери? Ако започнем с предположението, когато Украина влезе в Европейския съюз, тя ще трябва да спазва всички тези европейски директиви, норми, които спазва и България в момента, а Украина не ги спазва, тъй като не е член на Европейския съюз все още. Когато влезе в Европейския съюз, малко нещата ще се изравнят по отношение на нормативната база и така изисквания на Европа. Би трябвало да се увеличи, но пък не се знае вече количеството продукция, което е произведена, дали ще бъде толкова в големи количества готова за износ. Тук си е малко въпроси на родните производители да изкарат по-добри добиви, защото има части от българското земеделие, които изкарват много ниска себестойност, дължаща се на по-високите добиви на единица площ. Тогава вече те може, отделните фермери в България и България като държава, характерно производител на зърни култури, да е по-конкурентна на своите съседи. Защото не са малко примерите дори в Западна Европа, където се изкарва два пъти повече добив от декар, отколкото ние изкарваме в България в момента. Ние си знаем проблемите. Липса на напояване, липса на качествени суровини, семена, липса на достатъчно техника, не на последно място липса на опит. Тъй като ако подобрим тези неща, аз знам български земеделски производители, които изкарват много добри добиви и те не се оплакват, че цените са ниски, защото тяхната себестойност на продукцията е по-ниска. Да. Просто трябва да се работи по-качествено и повече. Привършихме ли прегледа, анализа вашия, който правите на цените? Ами да минем на някои от другите стоки. Да, на хлебната пшеница. Да минем към, вероятно, слънчогледа или царевицата. Царевицата също е много интересна, да, като ситуация в момента. При царевицата се наблюдава същия тренд. Ако говорим о световен мащаб, производителите на царевица в света тази година може би ще отчетат рекордни добиви, в световен мащаб говоря. Естествено, най-големите производители, това са Съединените щати на царевица в света, те също очакват по-добри добиви. Ситуацията в Канада и в Южна Америка е малко по-друга. Там се очакват малко по-ниски добиви, но
За царевицата още рано да се говори, защото на някои места тя все още се засява. Тя, знаете, е пролетна култура, която се прибере на есен през септември. Но предположенията са количеството да бъдат равни и малко по-високи от многогодишните. Някъде около 1 милиард 250 милиона тона, може би, последните прогнози, които четох. Сега, за различните региони на света ще има огромно предлагане на царевица, за различни региони ще има търсене на царевица. Това е нормално. В щатите големия проблем е как да се изнесе тази огромна реколта от царевица, която те ще произведат. И на последните котировки са някъде около $200 на тон. Само това, като спомена, спрямо $300 миналата година, се вижда едно близо 30% намаление на цената на царевицата от април миналата година до април тази година. Така че за тях е добре, че ще произведат добри количества царевица, или поне се очаква. Големия проблем идва къде ще я продадат и на каква цена. Франция и така като водеща държава в Европейския съюз производство на царевица, тенденцията е огледална. В Франция се наблюдава един спад с близо 25% в цената на царевицата. Тя е малко по-висока, сега е около $208 на тон. Миналата година беше някъде около 280, но пак тенденцията е твърдо надолу. Дали ще е с 5 или 10 долара различно от американската, това не влияе много. Интересна е картината в Украина. Украина за сега държи цена около $170 на тон за царевицата. Виждате 170 в Украина, около 190 в Щатите и около 208-210 във Франция. Това е нивото на цената на царевицата, на борсовите цени по нашите колеги от тези три държави. И на трите места се наблюдава един спад в рамките на около 25-30% за една година. Всичко това е продиктувано от факта, че реколтата е добра, и потреблението е по-слабо, отколкото е производството на царевица в световен мащаб. Балансът търсене, предлагане се нарушава в момента. И така? Продължава да се нарушава в полза на предлагането. Предлагането на царевица е по-голямо, отколкото е търсенето, и това води до едно понижаване на цените надолу. Интересно, с какви очаквания са произведени тия големи количества? Ами всеки земеделски производител се старае да изкара добро количество продукция. Дали ще е пшеница или царевица, няма значение. И основната цел е да я продаде на добра цена. Малко повече трябва да се наблегне на това, което казах и преди малко, за качеството на произведената продукция и себестойността от декар. Едно е да произведеш 4-500 кг от декар, друго е да произведеш 1000 кг от декар. Има и такива производители, и то в Европа. Така че много е важно това, за да може българските земеделски производители да бъдат конкуренти на своите колеги от Западна Европа и от света като цяло. И равносметката нямаме напояване в България като хората. Големия проблем от години е това. А царевица без напояване. Ами всичките големи... Как да се изкарат по-големи добиви? Няма как. Няма как. Големите фермери в Западна Европа, Щатите, използват напояването. Ние в България имаме малки светли примери на частни стопанства, които се стараят да напояват и при тях добивите са прекрасни. Но като цяло българското земеделие и българските производители на зелени култури са с липса на изкуство на напояване. Спираме за малко за реклама, продължаваме. Да продължим, господин Симов. Говорихме за борсовите цени на царевицата в световен мащаб. Сега, като че ли логично се налага въпроса, след като говорихме за пшеница, но не и фуражна, цените на фуражите, как ги виждате вие като движение? Те силно, цените на фуражите, силно се влияят от цените на царевицата и на фуражната пшеница. Видяхме, че в период от една година имаме намаление на царевицата и на пшеницата с около 30%. Не може обаче да очакваме, че фуражите ще намалеят с 30%, защото върху себестойността на фуражите влияят съвсем други, по-силни фактори. Например, горивата, електроенергията и цената на труда, да не я пропускаме и нея. Всичко това върви нагоре. И горивата върват нагоре за последната година, и даже в момента има така едно изостряне на пика по отношение на цената на петрола. Също
нищо да, чудно да се... петрол, то е вероятно. Да, но там вече и на дизел и на бензина няма как да не се отрази. Цената на труда продължава да расте, и то не само в България, в световен мащаб. Така че много интересно. Аз за фуражите не очаквам да има поевтиняване, даже няма да се очуда, ако през лятото и есента на годината фуражите вече са на цена по-високо от миналогодишната, 23-та година, главно защото другите фактори към повишаване се оказват по-силно, отколкото факторите на самата суровина, по-ниската суровина на пшеницата, особено фуражната пшеница и царевицата, нищо, че са по-евтини от миналогодишните, няма да доведат до поевтиняване на фуражите. Да. Но всичко е вече, пак ще се върна на тази банална фраза, всичко е въпрос на ефективност на производството. Ефективните именно производства, които имат модерни и технологии. И в животновъдството, вероятно, най-вече седи този проблем, най-вече като говорим за цените на фуражите. Ако се внедрят нови технологии, тогава цената на фуража естествено ще бъде от значение, но няма да е с такава голяма тежест. Да. Ако сме изчерпали въпроса, да минем към слънчогледа, който тук знаем голям проблем предизвиква вноса от Украина. Там как седат нещата с борсовите цени? Аз бих казал, че при слънчогледа малко се уталожиха нещата. Тези големи пикове, които бяха след началото на войната, 22-та година, 23-та година, едни резки колебания, една паника около олиото, колко ще струва олиото, има недостиг на олио и така нататък. Всичко това времето го изглади, нещата си дойдоха на мястото. В момента цената на маслодайния слънчоглед е някъде около 430-440 долара на тон. Къде? Това е при нас, при нас да. Черноморския басейн. Да. Въпреки, че поглеждам и Франция е 443, при нас е около 420, в рамките на около 420-440 долара на тон, като само преди година цените не бяха много по-висока, тя бяха около 500 долара на тон. Така че тук поевтиняването на едногодишна база е под 20%, в рамките на 15-20% е поевтиняването, но въпреки това е отново поевтиняване. Ние нямаме по-висока цена на слънчогледа сега, добивите са, миналогодишните са добри, новата реколта се очаква да бъде също подобна на миналогодишната, но ще видим живи и здрави през септември, когато започне жътвата на слънчогледа. Стига сега да може да се засеят добри количества, добри площи, да бъдат обработени и да се надяваме на добра реколта. Колкото до цените не може да ги определяме ние в България на база търсене и предлагане. Отдавна сме се примирили с факта, че се влияем от световните цени на слънчогледа. По отношение на Украина, това за което говорихме и до момента, оказа се, че украинския внос на слънчоглед в България дължащ се най-вече на така наречената братска помощ, която оказваме на украинския народ, не се нрави на българските земеделски производители, които произвеждат слънчоглед. Защо възниква този конфликт? Наистина ли българските фермери предлагат на по-високи цени продукцията си, отколкото цената на вносния от Украина слънчоглед? Аз съм по-скоро склонен да мисля, че българските земеделски производители си предлагат слънчогледа на нормална пазарна цена, но украинските търговци правят, пак ще кажа тази популярна дума, дъмпинг, вкарват слънчоглед от Украина на много по-ниски цени и българските заводи за производство на олио купуват по-евтината суровина, всъщност. Но вече се наблюдава и обратна тенденция. Самите украинци избягват да си продават толкова масово слънчогледа, не само в България, в Румъния също, защото е по-добре да си изнасят готовата продукция, олиото, а не да изнасят суровината. А те имат ли преработвателни мощности, защото големи количества произвеждат? Ами имат достатъчно големи мощности и като че ли се ориентираха, може би и правителството на Украина се оказа по-дълновидно за защита на собствената си държава, да не пуска така масово да се изнася слънчогледа от Украина, а по-скоро да се вкара в заводите за производство на олио и вече след това олиото да се изнася с така наречената добавена стойност, преработка, труд и всичко останало. Това е винаги по-добре за държавата и виждам, че тук последните няколко месеца това е тенденцията. Не, че казвам, няма в никакъв случай да споделя, че Украина не внася слънчоглед в България. Минават количества, но доста по-малки в сравнение с миналата година, когато масово се наводняваше българския пазар.
плачат, че и... по 30 гондоли в Некопол. Това поне по фермерски такива сигнали влизали. Да, има доста такива непотвърдени дори сигнали, че имало и незаконен внос, може би да. Има и такъв, но тук вече се надявам, че българските органи си вършат своята работа. Говоря за митническите власти, така че да няма количества, които да не влизат по съответния законен ред в България. Въпреки това, българските производители на слънчоглед би трябвало да бъдат спокойни, защото рано или късно всяка една държава ще се опита, ако има мъдри ръководители съответната държава, да не позволи суровината да излиза непреработена от държавата. Говоря за слънчоглед и олио. Така че тук по-скоро трябва да се създаде нужната организация българските заводи за производство на олио да изкупуват първо българския слънчоглед, да подпомогнат своите събратя, колеги и приятели. Ето това с призиви не става. Не, с икономически средства. Да, да. Затова казвам държавата да създаде съответната организация и стимули. Имаме примери на различни други държави, аз сега трудно мога да стигна до детайли, но това е разковничето. А не да се пусне един масов износ, говоря в момента за Украина, както беше миналата година, изнасяйте украинци слънчогледа си, нямате проблем и започна една масова такава психоза в България и в българските производители на слънчоглед. Виждате ли, няма да изкупат нашия. Естествено, след като заводите в България виждат по-евтина суровина на българския пазар, гледа да я купат нея, а не българското. Надявам се, че тези времена ще минат, когато се нормализират нещата в... най-вече покрай войната в Украина и така регламентите на Европейския съюз. Нещата си идват на себе си, така на нормално ниво. Не, че няма да има износ и няма да има внос, но винаги трябва да се мисли и за родното. Да, защото България като че ли е един от най-големите производители европейски на слънчоглед и би следвало, както казвате, държавата да приложи някакви стимули, да има повече преработвателна промишленост. Ние, може би след Украина, махам, нали, Русия, сме държавата с най-много голямо производство на слънчоглед, така че трябва да се грижим и за това добро перо за българската икономика. Да. Някои думи за олиото. Ами, какво става там в Ротердам? Ротердам е световния пазар на слънчогледово олио. Това е графика, която винаги съм предлагал през последните 2-3 години, за да покажа на всички, които се интересуват от цената на олиото, че няма нищо страшно, олиото няма как да поскъпва. След като и слънчогледа, казах преди малко, е поевтинял за една година, макар и с по-малко, отколкото царевицата и пшеницата. В Ротердам последните котировки са около 945 долара на тон за слънчогледово олио. Преди година те бяха около 1000, 1100 са достигнали някъде в края на април миналата година. Това е най-големия пик на цената, който се наблюдава на борсата в Ротердам. Сега 945, едно символично намаление в рамките на около 4-5%. Но общо за годината 4-5% бих казал, че е почти права линия, тъй като ако махнем отделните флуктуации, се вижда, че няма голямо движение, голями катаклизми в цената. Всичко това се дължи, както казах и преди малко, на нормализиране на пазара на слънчоглед и пазара на олио. Няма ги тези мрачни очаквания, че олиото ще стане 10 лева, 8 лева, 10 лева. Олиото си е твърдо някъде в рамките на себестойност между 2 и 3 лева, така че няма място за притеснение. Говоря за магазините. Сега някои магазини могат да дадат и малко по-голяма надценка, но като цяло цената на олиото през последните години в България твърдо си върви надолу, което е добра новина за всички потребители. И няма опасност, това, което е най-важното, да мислим за някаква липса на суровина слънчоглед, за липса на олио. Има прекрасни количества на пазарите. Българските заводи, които произвеждат олио, произвеждат количества далеч по-високи от нуждите на българската държава, така че има и за износ. А пък вноса на олио и на подобни други така, заместители е доста голям. Знаете ли, така, пристрастието на много българи към зехтина, към другите видове олио, които не са слънчогледови, има различни видове модификации. Така че за тая стока съм абсолютно спокоен, че не може да създаде сътресение на пазара. Последно да ви попитам, биогоривата как влияят на пазарите? Биогоривата като че ли си намериха своето така
местенце в индустрията на България. В началото... Мина и модата. Мина и модата, бих казал, защото преди години имаше едно лутане от рязко тръгване към биогорива до рязко спадане на биогорива. Това по-скоро влияе на производителите на горива като цяло, но не на земеделските производители. Така че тук картинката, бих казал, е спокойна. Така. Някаква друга борсова стока, която не сме огледали. Ами това са основните борсови стоки, на които винаги трябва да се взираме, защото не го казах, но цената на пшеницата определя цената на брашното, хляба и всички тестени изделия. Това традиционният въпрос на журналистите. Не мога, изкушена съм да ви го задам. Защо цената на пшеницата спада, а хляба цената му не спада? Да. Главно заради тези други фактори, които влияят, и то не е само при пшеница, брашно, хляб. Ами, ако погледнем царевица, фуражи и оттам месо, местни продукти, мляко, млечни продукти, виждате, суровината пада. Казах, с около 30% за една година е поевтиняла пшеницата, е поевтиняла царевицата. А готовите продукти, крайните продукти няма как да поевтинеят, защото другите фактори, които влияят, цената на труда, работните заплати, цената на електроенергията, цената на горивата, всичко това оказва своето влияние в обратна посока и затова за някои дори крайни продукти виждаме поскъпване, а не поевтиняване. Благодаря ви много за това участие.